Humpa! Humpa, ще тунта цутера, токото цики рок батанца! Ще тупа цену, ето сопанти, а перто тук мътте сте да рятам катака! Локо, сака, тука, чека, тука, Майко! Кача нещо ново, скъпи приятели! Ако стане... Ей, тука... Едно... Две... Три... Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днес отново ще играем играта Call of Duty Cold War, или както аз го наричам, виртуална криеница. За хората, които не знаят каква е тази игра, играта е мултиплеер, играем на PlayStation 5, един път ние сме предмет, един път ние търсим предмети, абе затова не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да видва известие всеки път, когато кача нещо ново. Добре, скъпи приятели, сега както виждате, ние сме човеки, ние ще трябва да търсим предмети. Аз направо ще дойда насам. Добре, тук е чисто. Ха-ха! Ето, ето! Оф, защо сме този стол мамка? Я смяна. Добре. Ей, исках да скокна. Няма да стане. На това не мога да скоча, не мога. Баси майката. Я аз сетих нещо, ако стане. Ей, тука. Едно. Две. Три. Ей, тук ще застанем така, да видим дали някой ще ни намери. 20 секунди до път. Ето каже да стана така. 20 секунди до следващото посиране, нямаме повече за шеметящи гранати, нямаме повече конинзи. Хумпа! Хумпа, ще тунта цутера, токото цики рок батанца! Ще тупа цену, ето сопанти, а перто тук мътте сте да рятам катака! Сото кокосо! Десет секунди до се... Майко...
Майко! Не знам как оцелях, човек! Секунди до следващото посиране. Не, не гледай насам. Майко! О, мага! О, мага! Омага. Само ние сме живи. Ебах ти! Аз съм без думи! Аз съм жив! Аз не сънувам! Ами това е днешното видео, скъпи приятели, за днес. Надявам се да ви е харесало. Лично аз мисля, че стана много интересно. Не забравяйте да... се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да видва известие всеки път, когато кача нещо ново, скъпи приятели. Бъдете живи, здрави, с две ръце.